Здравейте и добре дошли в това видео. Много се радвам и се вълнувам много, че сте тук днес, защото ще ви разкажа как направихме музикалното видео към песента «Карай направо» на Роби. Ако не сте случайно слушали песента и не сте гледали видеото, направете го сега и елате да видите как го снимахме. Не казвам, че това е ръководство как се снима видеоклип, просто ще ви споделя как ние го направихме. Влогваме ли, колеги? Поправете се. Спираме камерището. Аз съм Христо и моята роля беше да съм режисьор и продуцент в това видео. Имаме го, да го направим път за сейфти. Като продукцията се случи под шапката на компанията, която аз създадох, Matt Stories. Проверете какво правим. Ние занимаваме с видеопродукция и social media маркетинг. Кратка реклама. Сега, без да ви губя повече времето, директно какво се случи. Първото и най-важно нещо, за да направим едно хубаво видео или каквото и да е в живота си, е да имаме добра подготовка. Принципно, за една такава продукция, режисьорът трябва да направи тритмент. В тритмента той презентира своята идея пред агенцията или артиста, с който ще работи. Много често се случва така, че режисьорите да правят много тритменти, които никога да не бъдат реализирани, защото за всяка една творческа идея, агенцията или артиста искат тритменти от няколко режисьора. В случая с Роби вече се бяхме разбрали, че 100% аз съм човека, който ще снима. Така че тритмент, мудборд, сториборд, това са много-много важни неща за една продукция. Сега ще ви покажа аз как ги направих. За да направя тритмента, ползвах Keynote. Има най-различни софтуери. По принцип съм работил с Milanote. Сега ще ви го покажа. Milanote е абсолютно безплатен софтуер до едно място. После човек трябва да се плати за него. Това са, което ви показваме за едно старо видео, което бях правил в YouTube. И тук си бях подредил нещо като shotlist, to-do list и въобще малък сценарий за самия проект. Ето как изглежда и тритмента за видеото на Роби. Общо взето целта е да презентирам какво има в моята глава, за да може то да се случи. И съм описал това, какви сцени ни трябват, каква светлина, каква камера. Не знам дали сте чували израза, че добрите артисти копират, великите крадат. Аз въобще не се имам за добър артист, нито пък и за велик. Но основната идея за това музикално видео ми дойде от филма «Супергерой» на италиански режисьор Паоло Дженовезе. Във филма режисьора просто ни показва живота и препятствията, през които минава една двойка, като действието се развива в настоящето, в настоящето и в миналото. Така се развива действието и в клипа на Роби. Те са в настоящето в един апартамент, в който прекарват една спокойна неделя, неделен следобед или сутрин. И паралелно виждаме сцени от миналото, чисто хронологично, до момента на тяхното запознанство и развитие на техните отношения, когато те се влюбват един в друг. Както виждате, в началото Роби работи в една пекарна, като го уволняват и след това той се среща с Пламен, се влюбва и живота му се променя. Това е историята, която виждаме ние, за любовта, която преодолява препятствията, за любовта, която променя живота ни. Истината е, че много от сцените, които снимахме като препятствия, които преодоляват героите ни, отпаднаха, защото беше много трудно да ги вкараме всичките в 2 минути и 30 секунди, но пък това е. Общо взето, в тритмента съм показал някои от сцени от филма и съм намерил други изображения в интернет, като намерих едно страхотно приложение, което се казва Frameset, и в него човек може да търси сцени от различни филми. Просто пишеш какво искаш да видиш и отзад има AI, който търси в безброй много филми и видеа и ти изкарва директно сцени от видеа от филми. Съответно ти можеш да ги ползваш и да си ги вкараш в мудборда, в сториборда или в тритмента. Аз го направих това нещо. Други снимки намерих в някои библиотеки, които ползвам, и включително и безплатни тип Pexels. И също така, специално за сториборда, ползвах Midjourney. Сториборда направих в Canva като най-големия лейк, но не съм сторибордист, не мога да рисувам. За някои стари проекти съм си правил сторибордове на ръка нарисувани. Просто не ме бива, затова предпочитам да ползвам готови сцени, за да мога да презентирам на оператора, с който работя, това какво ми е в главата. Целта на сториборда е да презентирам най-вече на оператора, на клиента и на всички, които участват в проекта, какво трябва да излезе по възможно най-добрия начин, а и всеки участващ в продукцията да знае какво се случва. Сега ще покажа и как изглежда сториборда. На него са описани номерата на сцените,
как трябва да бъдат заснети някакви наръки за светлина и какво усещане трябва да предаде самата сцена, движение, посока на камерата, всякакви детайли. Интересното, че за сториборда използвах и Midjourney, за да генерира някои от изображенията, като например ето това тук е изображение номер 12. Това е генерирано в Midjourney. Срещата им е генерирана тук в Midjourney, където те се срещат в офиса. Ето това изображение, сцена 19 тук, където всъщност исках да покажа липсинка, който направихме. Това го направих, като взех снимка на Роби от неговия LinkedIn профил, където той е с костюм и я дадох на Midjourney и му казах, служи този човек в офис и нека той да пее песен и да изглежда по определен начин. И ето това ми даде той. Не знам дали ви прилича на Роби, но би трябвало това да е Роби. Също така в сториборда ползвах и някои снимки от едната от локациите, в които снимахме, с истински хора, които работят в офиса, защото аз работех с Market Star и заедно с фотографа Димитър Чилов правихме съдържание на едно събитие, което те бяха организирали, така че това са истински снимки на Димитър Чилов, които ползвах. Той е страхотен фотограф, предлагам ви да го чекнете и него. И общо взето това е. Мога още много да говоря за преподготовката, но това са най-важните. Снимахме в 3 локации в един работен ден в рамките на 14 часа. Това значи, че подготовката трябваше да бъде желязна. Нямаше как да го реализираме иначе. Затова много се постарах и всъщност крайна сметка, благодарение на екипа, успяхме да направим това. Маркер. Okay. И начало. Роби оставя пръстилката до себе си. Да. Локациите, на които снимахме, са офиса на Market Star България, които бяха изключително любезни да ни го предоставят. Ви е в момента на интервю за работа в Market Star. Дано да го взема. Всъщност взимат глас, нали съм го измислил, те го взимат на глас. Част от една от най-хубавите пекарни в София също ни помогна. Хляб и сол се казва, въпреки че не ги представихме по най-добрата светлина, като селска кръчма. И един апартамент, който наехме от Airbnb, с, разбира се, предварително съгласие от домакина. Всъщност, снимахме като започнахме видеото от средата, защото така беше най-добре за чисто логистично да можем да снимаме всичките сцени максимално бързо. За да стане всичко максимално бързо, екипа работи супер гладко и супер добре. Екипа беше следния. Аз като продуцент и режисьор, Венци като оператор, който е страхотен оператор, много по-добър от мен. Осветител беше Александър, който е страхотен оператор, също така е много добър контент креатор. Имахме и продъкшен асистент, който беше моята приятелка Виржиния, за която съм супер благодарен, че толкова много ни помогна с клапата, с грим, с всякакви други неща и забелязваше толкова много детайли. И нашия монтажист Девина Василева, която всъщност е много по-опитен режисьор от мен и помогна много за това в монтажа да отпаднат някои неща, които чисто режисьорски куцаха, така че Девина, още един път много ти благодаря. Освен това имахме и няколко статисти, които участваха като колеги на Роби и Плами в офиса. Няма да ги изброявам поименно, но много благодаря на всички, които участваха като статисти. Без вас нямаше да се справим също. А аз като режисьор имах и кратка роля в клипа да уволня Роби от пекарната. Да, ама ти трябва в момента, в който тя като издрънчи, като падне, тогава да се появиш. Да. Не се, но седиш там затъгъл и чакаш да изкърде смисъл. Това, което ме притеснява е, че много хора ми казаха, че много ми отивало да съм шеф на малка пицария от 90-те. Благодаря ви, не знам как да се чувствам. Нещото, което предполагам, че интересува много хора и си мислите, че е много важно, е с каква камера сме снимали. Снимахме, наистина това е важно, снимахме с Blackmagic, което си е вече кинокамера, макар и малко по-entry level. Страхотна камера, снимахме в RAW с нея. Не съм сигурен, че да ви кажа какви точно обективи ползвахме. Венци подбираше това. Така че важно е, но това не е най-важното. Най-важно е операторът да е опитен, да знае как да я ползва, а режисьорът да има неговата визия. Сашо се справи супер с осветлението. Ползвахме най-различни светлини, основни светлини, големи прожектори и някои пури, така ги наричат на жаргон, даже не знам иначе как се наричат, основно за да кийлайтваме. Така, ще разбия това на 3 неща. Имахме 3 локации. Офис, вкъщи и в пекарната. В офиса търсихме чисто, красиво, контрастно осветление, което да
предразполага за една дневна корпоративна атмосфера, която да напомня на БГ сериал тип Стъклен дом, така да кажем. Мисля, че го постигнахме. Цялостно в самото видео търсихме красиви филмови цветове. Не сме търсили някакви супер арт ефекти, не сме вкарвали някакви червени и сини осветления и така нататък. Единственото по-арт всъщност беше в кухнята, в която Роби и Пламик готвят. Защото ние това го снимахме точно след залез слънце, вече беше тъмно навън. Но Сашо направи така, че да изглежда като залез или изгрев. Изглежда сякаш слънцето е ниско, светлината е мека и топла. И дори слънцето все едно минава през някакви клони, той успя да го направи това, като ползва различни филтри на камерата, на светлината, които се слагат в самия прожектор. Мисля, че ползвахме на марката Nanlite от серията Forza или нещо такова. Така че това беше единството малко по-арт и по-пинесчиско, бих казал аз. Тоест, и Саш се справя уникално. За монтажа се постара Девина, като имам един много любим матч, като се нарича, когато Плами върви с токчетата по тротуара и в следващия момент тя е в офиса, мисля, че стана много готино. Като цяло идеята на монтажа беше да се редуват в определени моменти от песента динамично сцени от миналото и настоящето и да показваме как героите са се чувствали преди да се случи тяхната любов и след като тя се случва. На финалния Color Grade целта, задачата на Венци беше да успее да направи това състояние на любов и настояще да е по-меко, по-топло, по-красиво и да контрастира с останалата част от видеото, но без да стои стилистично непасващо. Без да изглежда сякаш част от друго нещо. А цветовете да са консистентни в целия филм. Защото в крайна сметка идеята на това видео не е да бъде сонг-визуализатор, а да разказва история и песента да звучи сякаш е саундтрак на самия филм, който човек гледа. Просто да изглежда като кратко филмче. Със сигурност съм пропуснал много неща, макар че, приятели, аз вече говоря нон-стоп от 35 минути на тая камера. Но ще се наложи да кътна, защото не мога всичко да кажа и да включа. Надявам се да ви е било интересно да ви покажа малко по-отблизо как направихме този проект и какво се случи. И да ви е било интересно и да сте се почувствали като хора, които са инсайдери и са били част от проекта. За мен беше много вълнуващо. Всичко от това да го измисля, до това да хора на килата, в килата да си търсят дрехи. Килата има предвид магазин за втора употреба, а не при 100 кила. Ето какво си взех. Риза. Целта е да изглеждам като гаден шеф на пекарна от 90-те буквално, на някакво... Трябва да съм гнусен. 14,90 ми излезнаха тия две неща, много пари ми се струват. Всичко беше супер, беше страхотно, макар и много изморително, беше вълнуващо. Защото най-вече Роби ми е близък приятел и за мен беше много важно да стане това нещо. Красиво и хубаво и стойностно и не просто поредното видео. Така че... Благодаря пак, че се включихте. Ако имате въпроси, дайте ги, ще отговаряме. Ако имате забележки, дайте ги и тях, ако са смислени. И останете да слушате и да гледате още. В бъдеще ще има още подобни видеа, още съдържание, още подкасти и въобще всичко, всичко. Чао и до скоро! Ръцете ти нежни и очите ти смели, и след първата есен и втората зима пак да те имам.